Здравейте! Днес ще ви запозная с новото ни попълнение в Топимо. Коя всъщност е тя, ще разберете само след броени минути. Тя ни изненада в добрия смисъл още от самото начало. Нати, заповядай! Здрасти! Здравей! Може ли да запознаем зрителите всъщност кой стои зад визитката брокер в агенция Топимо от твое лице? Разбира се, казвам се Натали. Обичам работата с хора, обичам динамиката, обичам да виждам как хората намират своя дом. Това ми доставя удоволствие. А защо избра тази работа, именно недвижимите имоти? Избрах тази работа, защото ежедневието ми е разнообразно, няма скучен ден, няма също така еднакви сделки. Всеки клиент е с отделна история. Като цяло, това ми доставя удовлетворение да виждам как радваме хората с намирането на подходящ имот. Каква е твоята суперсила като брокер? Моята суперсила е, че разбирам наистина какво искат хората да намерят в един имот. Понякога дори без те още самите да са го осъзнали. Имала ли си ситуации, в които примерно те вече не са били доволни от друг брокер, не са намерили правилното нещо за него и са дошли пред теб и всъщност са намерили утехата и решението на този проблем? Разбира се, след един дълъг проведен разговор и внимателно изслушване от моя страна, ние от Топимо съдействахме по най-възможно добрия начин на нашата клиентка, за да може тя да намери мечтания имот. А кой е най-големият мит за брокерите според теб? Според мен най-големият мит за брокерите е, че ние просто показваме имоти, а всъщност ние вършим 90% от работата още преди някой да ни е видял. За един клиент е какво ти отиваш и му показваш имота. То всъщност не е така. В смисъл, че много преди това представяне, как ще му го представя, какви ползи ще му покажа на имота, да го подготвя, ама снимки, ама да организирам, ако е собственик, да не е ваш имота, с собственика, кореспонденция. Тоест имаш зад едно просто показване на имот много неща, много детайли. Какво те мотивира да ставаш сутрин? Разбира се, на първо място най-много ме мотивира кафето сутрин, но и след това имам мотивацията, че всеки нов ден прекарам тук във фирмата, аз научавам нови неща. Разбира се, абсолютно всеки един човек от екипа ми съдейства по някакъв начин и всяка сутрин се събуждам с желанието да сключа още една успешна сделка. Като за финал, какво могат да очакват хората от теб? Разбира се, на първо място моите клиенти ще получат спокойствие от моя страна и максимална грижа до приключване на самата сделка. Добър слушател съм, ще изслушам всяко едно тяхно изискване към имота, който търсят да закупят и ще бъда винаги до тях. Това е Натали, новото ни попълнение в Топимо. А ако и ти се чудиш дали да направиш първата стъпка в тази професия, не се колебай. Тук търсим хора с желания, мотивация, а всичко останало се научава. Започни своето кариерно развитие още днес. Присъедини се към Топимо!